Без Експрес Спорт доста неща, които да обсъждаме. Ще започна с матча срещу Нюкасъл, само много набързо няколко думи. Мисля, че всички видяха за какво става дума, няма нужда да изпадаме в детайли. Затова не направих и обособено видео за матча. Киркес и Понг под всякаква критика. Просто там няма спасение. И ако Киркес съм го виждал на моменти да играе добре и имам някакви надежди, че особено Сирова ще успее така да му потръгнат нещата в някакъв момент. За мен Жереми Фримпонг не е играч, който трябва да играе за Ливърпул. Той е играч, който трябва да играе за отбор от ранга на Хановер 9-6. Той просто няма място в Ливърпул. Той в защита играе като нападател, а в атака играе като защитник. Скандален. Няма шут, няма пас, няма добро заставане в защита, не може да отнема топката. Има скорост, няма и физика, между другото. Дано Конър Брадли успее да запише повече минути този сезон, защото с Понг отдясно ще е тежко. Киркес без коментар. Не разбирам защо се върти видеото и се подиграват хората на Киркес, как при първия гол на Нюкасъл Еланга го е надбягал. Той Еланга ще надбяга 90% от бековете в Англия. Това, че го е надбягал при тази контра, не е проблем. В смисъл, бил съдял, не знам, какво смеят хората. Окей, в смисъл, знаем, че Киркес е по-бавен от Еланга. Това не е фактор. Фактор е, че той няма верен пас, скандални центрирания, лошо заставане в защита, грешка след грешка. Нула доверие и нула уважение от мен за Милош Керкеш. Така, обсъдихме матч. Гакпо не беше лош. Рио отдясно, било му трудно. Да, трудно му е, ще свърши работа. И отляво не беше чак толкова велик, когато е играл. Става, не е толкова зле. Исак слаб. Вирц пълна нула. Просто най-лоша трансфер, може би, на Ливърпул изобщо. И така, като стана на въпрос за двата ни трансфера за над 100 милиона Вирц и Исак, които до сега бяха абсолютен провал, най-после сагата, така дългата сага с Брадли Баркола, изгледа, че ще се разреши за сума, която ще е явно около 100 милиона паунда. С бонусите може би ще е повече. Баркола най-вероятно следващите няколко дни ще бъде обявен като играч на Ливърпул. И какво от това, питам аз? Първо, защо трябваше 3 месеца да преследваме този футболист? Заради световното сме се били забавили. Окей, доста играчи се направиха трансферите по време на световното или веднага след него. Спокойно можеше той да тренира от вече 2-3 седмици състава, ако трансфера беше направен на време. За какво? За да спестим 5 милиона паунда или за да така малко по-добри условия в договора да договорим. За това ли беше цялото забавяне? Защото сега, аз от сега мога да предвида следващите 3-4 месеца, ако играе слабо, дано не е така, но ако играе слабо, просто ще чуем, да, той нямаше подготовка, той не е бил със състава, трябва му време да набере скорост, това, което служахме за Вирц и за Исак. Ще го чуваме сега и за Баркола. И е супер, че имаме извинения пред другите фенове. Аз най-обичам да хода пред някакви смешни фенове на Челси, Манчестър Юнайтед и им викам, да, той Баркола, ще видите другия сезон. Какво ще видят? Слави. Вчера, след абсолютно смешните слухове за това, че искаме да купим Минте за 80 милиона, което се надявам, че въобще не сме били близко от тази сума. 50 милиона предложени за Исмаил Асар, което е горе-долу близо до цената му, но друг въпрос, че това е близко, което ти трябва да по-добре толкова кумът да играе, смисъл същата работа. Реално.
За какво ти е? Па те даже ни отказват. То станахме за смях, 50 футболисти ни отказаха. Само Арсенал са по-смешни от нас, ама те поне ще са си шампиони пак, а ние какво 6-7. И сега, нали, добрите новини от днес, те вече така от няколко дни, но днес започва да се засилват за дефанзивния халф на Монако, Ламин Камара, че отново за сума около 50 милиона има шанс да премине в Ливърпул. Това вече е приказка. Трябва ни дефанзивен халф. Видя се в първия матч, че не можеш да играеш с 3 атакуващи халфа. Трябва ни бройка на тази позиция. И на мене трансферите на Бачетич и на Къртис Джонс ми подсказаха, че ще потърсим футболист на позиция 6. И не само, че ще подпишем с футболист на позиция 6, и дори очаквах такава една изненадваща бомба тези дни да падне, че вече е уреден трансфера, защото нали, ние останахме с де-факто 4 халфа, от които никой не е дефанзивен. Да, надявам се този трансфер да мине следващите дни и да имаме вече поне по един играч на всяка позиция, защото в момента на десен бек нямаме, понеже аз Понк не го броя, Брадли е контузен, и на шестица нямаме, понеже нали, Макалистър, Гранадър, те не са играчи, които това е натуралната позиция. За сега Ирола няма да го хейта, ще му дам още няколко мача. Все пак с тези играчи много трудно да направи нещо. Резултатът срещу Нюкасъл не беше лош, в края на краища 2-2, но отчаиваща игра в първия двубой на Ливърпул. Следва един двубой с Нотингъм Форест, който да се надяваме, че Тима ще покаже повече. Ами за сега е това. Не съм впечатлен и не съм доволен от подписването на Баркола. Да видим с другия играч от ПСЖ какво ще стане. Знам, разбира се, че там, ако се въртат нещата, най-вероятно Коди Гакпо ще замине за Тотнъм, което не знам, той Баркола даже не е силно толкова по-добър от Гакпо, сигурно ще е същата работа. Въртиме ние същи играчи, Диас, Миас, някакви такива, които да, не са лоши, ама не са на световна класа. И това е защото на световна класа играчи трябва да са Нисолослай и Саки Вирц, а двама от тях не са там, където трябва да са. Той Исак може би малко не трябва да го храна в момента, защото той човек прави каквото може. Считайки, нали, че не му се даде достатъчно положения, нормално да да не изглежда добре. Той Халанд да е в момента девет на Ливърпул и то няма да изглежда добре, тъй че същата работа. В смисъл Фримпон като центрира по земя през трима защитници и дори назад поле да имаш Левандовски и Роналдо феномена, те няма как да я вкарат тази топка, нали, в смисъл се тая. Тъй че, да. Ще видим. Като цяло бях се малко ядосан, беше там малко тъпо за сезона, сега особено ако вземем този дефанзивен халф и нали, малко да се надявам, нали, все пак да потръгне играта. Явно, че Рола наистина това, което си говорихме в предните видеа, че ще му се наложи така доста по-ниско темпо да държи отбора, отколкото може би не му си иска. Явно и той го е разбрал. Малко по-бавно тръгваме, това е окей. Тотнъм за купата и там сигурно ще отпадне първия кръг, ама нищо, че изгледа да сме. Цъгат момчета и така. Курс Дианата. Миналата седмица ужасно предаване на Дианата. Аз кога си пусна матч, то все не вървеше. Нали, едно отклонение, аз в принцип за футбол извън английското не говоря, ама ЦСКА там не знам с кой играха за Лига Европа, матча почнаха излучването 7-8 минути. Малуни ли са, какви са? Просто нямам думи. Просто не знам вече колко е таксата, сигурно 3-40 евро на месец. Аз си плащам, то не мога да седнеш гледаш матч. Както и да е. Курс Дианата.